втората пратка от 175 000 ваксини срещу болестта нодуларен дерматит пристигна в България. По думите на министъра на земеделието и храните Десислава Танева, в края на месец юни се очаква нова партида от 100 000 ваксини, с която да бъде пресечена заразата у нас. Така както и на първата пратка, има създадена организация от Българска агенция по безопасност на храните и ветеринарните лекари за тяхното слагане на животните по най-бърз начин. Ще бъдат ли достатъчни? Към момента да. Да вакцинираме всички огнища в радиус от 20 км по граничните общини, както така и общините, в които има установени огнища. Надяваме се интензитетът на откриване на нови огнища да намалее и да няма нужда от повече ваксини, заяви министърът. В момента продължава изплащането на обезщетенията на стопаните с евтаназирани животни. Към момента изплатените животни трябва да са близо половината от евтаназираните. Средствата са налични, осигурени. През миналата седмица земеделски производители сигнализираха AgroTV, че болни от нодуларен дерматит животни са загробени в близост до земеделски площи. В рамките на 3 седмици в Гоце Делчевско има няколко ями на места, където пашуват животни, оплакаха се фермери. Ето и коментарът на министъра. Пашуват животни. Се определя от институциите отговорни за това и ако има такъв проблем или такава претенция, тя следва да бъде представена пред органа, който определя мястото, а това става с участието на местна власт, на органи на друго министерство, така че в този смисъл съвсем по науката се определя това място. През последните седмици в Македония са установени 40 огнища на нодуларен дерматит, заяви Танева. Заради разпространението на опасната болест в южните ни съседки, Българската агенция по безопасност на храните предприема мерки за вакцинация по граничните райони. През последните седмици и около земеделските стопани има напрежение. Заради лошото време зеленчукопроизводители се опасяват от фалити поради съсипана продукция. Към момента няма установени щети в размер, който би предизвикал нарушен търговски баланс, такъв какъвто е обичайния, на който иде от земеделските суровини, които се произвеждат. Най-голяма щета към момента, предвид на времето, има само преди всичко в сектор плодове и зеленчуци в някои райони, където паднаха градушки. Танева успокои, че към момента работят всички площадки за противоградова защита. Агенцията за борба с градушките обаче защитава малка част от продукцията, заяви Танева. От началото на активния сезон за борба с градушките, изпълнителната агенция е изстреляла 2206 противоградни ракети. С това са защитени 17 милиона декара, 10 милиона от които са обработваеми. В момента ракетите, с които е осъществена противоградова защита в районите, в които има изградени площадки, са близо половината от цялото годишно потребление, а сезона все още не е преполовен. Какво показва статистиката? У нас 60% от местното производство на плодове се потребява, при зеленчуците процентът е 72%. Положителна тенденция в последните две години е това, че имаме ръст на производството и на плодовете и зеленчуците. За последната година съответно с 20-18%. Причините за това са две и обвързаната подкрепа, която в новия програмен период се предоставя на сектор плодове и зеленчуци, пакет в пъти повече, отколкото стария програмен период. В момента Министерството работи по проект, който ще бъде представен в края на май за структурна промяна в противоградовата защита в страната. Ще представим модел, съгласно който противоградова защита ще може да се осигури върху всички земеделски площи в страната, чрез два типа противоградова защита. Едната е настоящата, с сега съществуващите площадки за противоградова защита, изграждане на още такива, за които има и проектна готовност, и останалите чрез летателна техника. Министър Танева посочи, че към момента няма яснота колко ще струва този проект, но той със сигурност ще бъде представен на неправителствения сектор.